и документирана беше пещ за строителна керамика с най-обща датировка първата половина на 6 век. Това не е първата пещ, която е откривана в границите на Доростол, но тази е най-впечатляваща. Пещ беше открита сходна, но с много по-малки размери по времето на водния цикъл на улица Бойка Войвода, недалеч от плувния басейн. А преди това в 90-те години и пред източната фасада на областна управа. Тази пещ, първото, което впечатлява, че е сравнително добре запазена. Тя включва 2 горивни камери, тунелести, и виждате скарата, на която са нареждани тухлите и са изпичани. Финалното почистване на обекта го направи моя колега, заместник ръководителя Кристиян Михайлов, и в разкопките участва и нашата колежка, археоложката доктор Светлана Ганчева. Както каза професор Атанасов, пещта е на 2 нива или на 2 етажа, като на долното ниво са 2 горивни камери, в които е пален огъня, който затопля скарата. Над скарата е горната камера на пещта. Скарата има площ около 15 квадратни метра, т.е. тя е доста голяма. Долните горивни камери са изградени от тухли, чрез сводисти конструкции, а горната камера от кирпичи, което е доста рядко се откриват запазени градежи от кирпичи. В случая те са изпечени от високата температура и ние ги намираме в доста добро състояние.